Как да разпознаем, че бебето е готово за прехода от 4 към 3 дневни дремки? Преходът към 3 дневни дремки обикновено се случва между 4 и 5 месец. Това е напълно нормално и е част от развитието на детето. Разбира се, всяко бебе е различно, така че някои деца може да преминат през него по-рано, други по-късно. Има няколко ясни признака, по които можете да разпознаете, че детето ви е готово за този преход. Първият знак е, че детето започва да има трудности с заспиването за последната си дрямка през деня и дори я прескача. Второ, една от дремките може да започне да се удължава и вече да не можете да поберете всички 4 дремки в деня. Трето, ако детето ви започне да се преуморява вечер или да има проблеми с нощния сън, това също може да е сигнал, че е време за преход. Как да помогнем на детето? Когато забележите тези признаци, е важно да започнете подготовката за прехода към 3 дневни дремки. Ето как да помогнете на детето си. Първо, започнете постепенно да увеличавате интервалите на будност между дремките. Това трябва да се случи плавно, за да не претоварите детето. Втора стъпка. Съобразете времето за вечерния сън така, че детето да не се преумори, за да избегнете нощните събуждания и ранните сутрешни ставания. Важно е да помните, че преходът от 4 към 3 дневни дремки е нормален процес и може да отнеме време. Внимателно наблюдавайте детето и започнете подготовката на време, за да избегнете проблеми с съня.